София, Истанбул, Ар, Doğu Beyazıt, Ararat. Ararat, Doğu Beyazıt, Р, Истанбул, София. Самолет, автобус, кола, кон, пеш. Смесени чувства между мъка и мъка. 10 човека с една цел. 5137 метра. Планината на попката. Но преди това, след повече от 2 години отсъствие, трябва да го направим както трябва. Мислите си, че сте тук случайно, вие търсихте си нещо майно. О, аз знам, ще ви хареса безкрайно, защото това е шоуто на Хайро. Всичко е наред за сега. Но дали ще бъде? Ми се струва непосилно. Конченцата. Тук не ще бе. Салам алейкум. Ти защо си самичко? Много ще мъкнат. Когато нас ще въвежем, вече паднеш отгоре ми. Планът е следния. Ден първи карат ни до 2200 метра и се катерим до 3200. Ден втори се качваме до 4200 и слизаме обратно до 3200, където спим. Ден трети качваме до 4200 и оставаме там. Ден четвърти в 1 сутринта тръгваме към върха, след това слизаме на обяд до 4200 и след обяд слизаме до 3200 и оставаме там. Ден пети слизаме отново до 2200, където вече ни откарват до града. Овчици. 3000 метра лодка. Там някъде ярват. Окей. Да бе, разбрах, искаш внимание. Те са много лоши. Всякакъв пътя има и такива перфектно гладки камъни. Нереално гладки. Не случайно, според мен, изразен по този начин. Единият спор за предположи, че това е лава. По принцип има логика, има преди, че все пак Арарат е вулкан. Е вулкан. Така че да, перфектно гладки. Гората е него лагер 3200 метра. Са 1,50. Че е там са някъде магаренцата, които не са довели.
По-грозната част, това са туалетните. Солари, молари, някаква тента зад мен и надолу е реда. За 300 метра сме. Това са палатките, в които ще спим. Тази палатка, която е зад мен, в нея хапваме, пием, правим какво правим. И ето там, точно зад мен е Арарат. Зад палатките. Зад мен има и други групи. Някъде зад тях са туалетните. И камъните са доста. Утре катерим до 4200 и слизаме за аклиматизация. Казват, че преходът е по-тежък, но се прави по-бързо. Проблемът, който ме притеснява е, че в момента започва да капе. И вероятно ще те завали. Те по принцип го дават всичките дни да вали. Днеска все още не е валял. Но ще видим. Надяваме се поне да е сняг, защото ако е дъжд, лошо. Ако е сняг, по-идеала. Горе го дава да има няколко сантиметра сняг. Ще слагаме котки. И така. Това е за днес. Часа е 3:15. Почивка в общини до сутринта. Чао! Ей! Ето ни ги, кончанцата. Судорчета. Аз мога да снимам с тях. Сигурно мога. В лагера на 3200 метра имаме палатки тип шатри, в които спят по няколко човека на легла. Там спахме в 3 от 4 вечери от цялото ни пътуване. В друга подобна на тези тенти, но малко по-голяма, се островаше вечеря. Да, очудващо или не, се готвеха манджа с ориз или картофи и месо. Всеки ден вечерта беше в 6, едем и след това си лягаме. Тотален сумрак е около 7 часа, а слънцето изгряваше около 4. И ако някой ме пита какво прави в периода между 7 вечерта и 8 сутринта, мъчих се да спя. Но повечето пъти си оставах само с мъката. Ден втори. Вечерта не беше особено лека за мен. Спах, събуждах се. Малко съм настинал. Много сух съм, гърлото ме боли, малко главата ме цепи. Но и рано всичко е наред. Днеска се качваме 4200, ако успеем. И слизаме до 3200. И пак сме тук. Тежък ден с много камъни, с много тежко катерене, което трябва да се спомня за по-малко време. И така. Сега се надявам малко чайчето да нас топли, да се поправим. Някой хапче, че аз нямам. Някакви милфе няма. Няма. И ще видим. Имах тази възглавничка. Не помогна особено. Ето ми изпълничка. Ето тук ми е леглото. Ето и другите легла, на които за радост днешни. Тук съм. И така. Хладно е, студено е. Спах по този начин и им беше студено. Така. Време се подготвим за новия ден. Sinunachik im Sinaz, hokus meches du nastas. Sinunachik im Sinaz,
Ակուս մեջ ես դու նստած Արի համբյուրը տառնեմ, այդ համբյուրով ես մեռնեմ Արի համբյուրը դառնեմ, այդ համբյուրով ես մեռնեմ Հոպ, հոպ, ջիվանի, սև աչքերով միայնի Հոպ, հոպ, ջիվանի, էստեղ են ցավը տանի Հոպ, հոպ, ջիվանի, սև աչքերով միայնի Հոպ, հոպ, ջիվանի, էստեղ են ցավը տանի Пробчивка. Виждате, облаците не застигат тази групата и терем отгоре. Доста по-полегат път, по-тега, но успяваме. Գանա մամայի տասա, աղբյուրի մոտ քեզ տեսա Հոպ, հոպ, ջիվանի, սև աչքերով միայնի Հոպ, հոպ, ջիվանի, էստեղ են ցավը տանի Հոպ, հոպ, ջիվանի, սև աչքերով միայնի Հոպ, հոպ, ջիվանի, Моят брат туда стана 3010 метра. И там някъде са басите. 200-300 метра. Тегло, само камънък. Студена вода, термоса не работи. Улепото пак не го оцелих, потя се не спотя. Ама справя. По-зле се бива. Եգիպտոս են Հունաստան, այնտեղից էլ Հայաստան Եգիպտոս են Հունաստան, այնտեղից էլ Հայաստան Հոպ, հոպ, ջիվանի, սև աչքերով միայնի 4200 метра, часа е 12 и там някъде трябва да е нашият лагер 1000 метра под нас и така, с малко тръгваме надолу към него и тук нашият лагер на 3200-300 метра. Нашият приятел е зад мен. И другия. Се вземем надолу към първия лагер 3200 метра. Момчетата пазят кончетата, които са малко пред нас. На 3200 метра преди около 3 часа, 2 часа, в момента е 5, свързахме около 3:10. Хремата много ме мъчи и главата с нея, гърлото ме болеше сутринта, сега не, но трудно преживявам тия работи. В момента вали, за радост не хванахме в дъжд, когато валеше, но съм скептичен за утре и в други ден. Предполагам, че ще вали, а утре са най-важните дни реално. Утре катерим до 4200 и спим там. И в други ден вече е главният ден, в който катерим върха. Живот и здраве. Ако успея. Трябва да успея. Ако ще се влача, но знаете, може и температура да имам, не знам, даже нямам термометър, как да разбера. За късмет съм си взел всякакви хапчета, но не и за хрема. За корем, за не знам си какво, мазила, витамини. Обаче не и хрема, не и хрема. Имам само едно норофенче. Което в този момента не помага. То може изобщо да не е за това. Аз толкова съм натисан с лекарства, че да. Стискаме зъби, продължаваме, пием вода. И така. Каквото стане. А то трябва да стане. Конете носиха нашите големи багажи. Тоест ние имахме малки ранички, в които си носихме нужните вещи за през деня, а при тях беше вече всичко останало. Всъщност те качиха първо багажи от първата точка от 2200 до първия лагер на 3200. Втория ден нямаше смисъл да ги мъчим, защото ние така иначе следахме обратно до 3200. Третия ден качиха багажа до 4200 и слязоха, защото те не могат да пребивават на такава височина. Четвъртия ден се качиха отново до 4200, взеха багажа и го свалиха до 3200.
И последния ден отново 3200 от 2200 за сутрин. Така че хайванчетата си походиха доста и те. Ден трети, часът е 9, след около 20 минути тръгваме към 4200 метра. Лагерът, който бяхме вчера, но вече ще преспим. Времето е... Окей. Малко мъгла, но доста мъгла. Генерално нещата са добре. Чувствам се по-добре отколкото вчера. Поспах, починах. Не ми боли толкова главата. Хряната е по-малко. Валях цяла вечер. Надявам се да не ни хване. Нито сняг, нито дъжд, но много шанс, наистина. Изкарахме късмет тези 2 дена. Ще видим дали ще стане пак. И така, виждате, зад мен е изцяло бяло. А зад мен е по-едната. Хълмче някакво. И така, това е за сега. До после. Това са палатките. Тръгваме след малко. В момента товарят нощта на гарата, моля да пускате имеката. Това чаве защо е покъс ръка, при положение, че аз съм с триката дрехи. Не бих 7-8 минути назад. Но това е. Ето там зад мен има още кончета. Или мулята, или катари, десня. И отиваме ето там. Не знам дали опках. Тук, ето това е нашите палатки. Тук, както виждате, имат други. Някои от тях са просто палатки, не шатри. Те са някакви случайни хора, които пак трябва да имат някакъв достъп. И се разпростират доста. Ето виждате, тук имат зад, по една също има отзаде. Така че е доста населено. В момента при нас има, може да няма поне 50 човека. Ден трети е, отново да кажа, катерим до 4200 метра. Времето се променя постоянно. В момента отново съм с триката дрехи. Преди малко бях с 2. Смених и тениска. Вече се потя отново, въпреки че съм с триката дрехи. Студ, дубаха вятър, горещина. Студ, дубаха вятър, горещина. Утрите през 5 минути. И така, като лъв е. Много битки. Лъвица. Страхотно. Ей! Малко чувства са. Остане може би около час. Тук и не виждате има палатки. Тук има тоалетна. И така някакъв там. Море. Срещаме се с групи. И там сме. И там трябва да стигнем. И да почнем. Това, което се случва е, че си опоем палатките. Този път сме в нормални палатки и тръгваме в изостаните. Чува се грамотеви, след малко завали. Ето това е нашата палатка с Лукас, който е зад мен. И така, кончета тръгнаха се надолу. Ще бъде тежка вечер. Макар че то няма да е много вечер. Тежък след обед. Подвиждаме малкия Арарат, на около 3900 метра е той. От малките бази не се виждаше, които са там някъде. Ето ги там, точно там. Но ето го. Сис. А и там някъде е Масис. Ето видим малко по-различен ъгъл. След малко ще видим малкия Арарат, ето го. Долу. Ледници. Красота. И туалетна. Режим оцеляване сме в момента. Студ и дъжд. Не знам дали се ви палатката как се тресе, но отгоре ми буквално. Остават още няколко минути, половин час, нещо до вечерята.
И после си лягам да спим. И върха. Again. Окей. This first. This second. And there is 2 hole here. First 2 hole. And 1 hole finally. Just power catch. Локот. Yeah. Okay. Just the more do you. Окей. Okay. Thank you. Видите, деня, в който трябва да се вкача. И това, което се случи, че аз не се кача. В момента 5 човека катерят и 5 човека сме тук в палатките. Това, което се случи, е, че когато пресекна 4200 метра, тъй като казах, че има много компании с туристически преходи към върха, се оказа, че в едната от групите са изчезнали 3 човека. Откриха единия с щупен крак, но останалите двама така и все още не са ги намерили. И ако са тръгнали като нас в администрацията, това означава, че те вече са някъде там на 24 часа, което е доста плашещо. И аз реших, че не мога, колкото и да ме мечтая и колкото да ми да съм цеплявам, просто не мога да отида да празнувам, че съм го качил, като има някакви хора там около мен, които се борят за живота си. Какво ще другото? Какво ще някакво аз по някакъв начин ги намеря? С кого мога да помогна аз? Нищо. Ще ги кача на гърба си. Аз едва от себе си макна. Ужасна ситуация, която даже не бях обмислил, че може да се случи. Трудно решение. Не знам дали е правилно, не знам дали е грешно. Знам просто, че за себе си нямаше да се чувствам добре, ако бях чул. И часа е 6, преди около час показаха снимка, че са на около 4800 метра. Така че се катерят. Всичко е наред. Се надяваме при другите хора. С мен останаха още 4, като и те сметнаха също като мен. Че просто не могат. И всъщност тяхното решение помогне и на моето. Защото ако бях само аз, малко ще се прави интересен големия моралист. Сега като сме малко повече 50 на 50 сме равни. Така че да, най-важното е да ги намерят тези хора и да са добре. И нашите хора се приведат също. Не знам какво става с това човек с щупения крак, те го докараха вечерта към 7, може би 7 вечерта. Някой каза, че ще слезат надолу с някои от конете, което ми се струва да се сложи, често казвам. Но не знам какъв е пък и другия начин.
трябва да го свират 2000 метра надолу. От 4200 до 2200. Хеликоптер. Май... Говореше за хеликоптер. До вчера не искаха да пращат от правителството. Но те и да пратят, той може да стигне до база, която е на 3200 метра, защото няма къде да спре. А и другото е, че има много облаци. Просто е супер опасно да се лети. И да, кофти ситуация, която задявам всичко да дадете. Това от мен да се. Може би това ще е последното, защото това просто от нататък вече слизаме. Няма нищо интересно. И със сигурно да ми се изснява повече.